Здравейте, хора, съм Димитко Велики, сега ще правя клип за Митко Бомбата, както казах. Започваме нашия сървайвъл за него. Чакайте, да продължаваме. На телевизия. Яко. Няма да рискуваме? Няма да рискуваме, естествено. Ще си загубим времето да слезам на тази минута, ще на мен ми се. Нямам време. И честита вакансия. Които са вакансия, естествено. Но приятна седмица, на които ще работят. Какво? Това вече е много тъпо са го направили. Аз имам най-новият версия на да, скоро, когато излезе, има още една, която няма да снимам, няма удоволствието, после да снимам, да. Че да, ако питате защо да снимаш на 0.14.3, защото не би се играят. Не, няма да би се запопити този сървайвъл. И нищо, тъкмо съм пристигал до някой да нови свят, че много ми писна. Защото ще сменям свят след свят, версия след версия и ми писва. Ето. Тук може да копаме. Точно тук. Да направим клип на Clash of Royale вече, както ви обещах. 12 часа ще почне. Може би кажете как да си направи интро, нещо не е смешно, аз просто скоро си плъзнах канала и още съм... Не сигурам себе, не ми помогайте да си направя да правя. Но няма да си правя още, просто няма да си загубя миг от времето това да го направя. Интро през интро, какво е важното? Интро, какво ще ти помага? Да видиш какъв да си направиш толкова велик. Някои хора да го правят да са велик, просто хубаво да си правиш, защото аз не желая. Ако пише на това в коментарите. Мале, много
много по-бързо вървим. Това е много добре, бе. Което ми помага да ги трепеме в Hunger Games. Наистина ни помага да ги убиваме. Страшно много. Може и още днес да снимаме на този Clash of Royale, но ще видим. Още малко съм болен. Не съм болен. Не съм толкова болен. Ето кабелстон. Имам въпрос, Митко Бомба. Митко Бомбата. В този твой сървър, какво ще правим в твой сървър? Ще оцеляваме, какво ще правим? Ще убием ли дракона? Или ще ходим? Ще играем ли на най-новия снапшот 1.10? Аз не съм много на Майнкрафт, честно. Даже ако ще ви казвате, че аз съм открил диаманти все пак. Имам и клип как ги открил. Какво има тук? Не, това е също така страшно тъпи. Аз не говоря такива обидни думи, защото аз съм невъзпитан човек и не се обиждайте другите, но не говорят такива глупости, такива които аз не мога да представя. Защото много се обиди и аз понякога използвам тези обиди, когато е наложително. Но пак става. Митко Бомбата за мен е най-добрият Майнкрафтър, който съм гледал. И още не сме дигнали левел. Какво става, бе? Почваме къщата. Ще е толкова малко само в началото. И моля те, Митко Бомбата. Пусна хората, които имат по-малко по 10 000. Добре. Да съм малко. Аз живота само в интернет. Добре. Сега ще поговоря. Чухте екшен. Нещо бръпна на телефона ми и после ще го правя. Направих глупости. Сега ще го правя.
Опа! Нощ. Кофти работа. Просто да вземем малко лут. И да го печем на съчака. Готово. Беги. И го. Беги. Брата. Хоп. Той сме къща. В следващия епизод да ми купим такива легла. Чакалът е готов. О! Готов ми е клипа. Готова ми е къщата. Това беше за Митко.